Я кажи нещо. Какво? Нищо не искам да ти казвам. Що утре не е да правим видео? Не знам. Що бе, дали ще си избием зъбите и ще покажем на всички? Не знам. Утре сме почивка. Как почивка, бе, нали всеки ден трябваше? Излишай късно малко да починем. Само един ден сме почивка. Утре работим. Само по един ден имам почивка. И На двамата втория ден, да, на втория ден почваме. Само утре почиваме. Да, Утре петък ли е? Чакай да видя. Не бе, утре е неделя. В неделя почиваме. Само неделя е събота. В събота само всеки ден отиваме на работа в събота. Днеска е ден за работа, ама ние днеска вечерта се сетихме. Да. И... Кой е? 4 сутринта. 4 сутринта? Да. Абе, ние много малко часа ще спим. 5 часа. Утре май няма да ставаме толкова рано, колкото си мисля. Не бе, аз ще стана в 12, нали? Това е звука на пералното. Я беше баба Тодорка и дядо Златко. Аре бе! Аре, двамата притесняваме. Ма кой си пишеш ли? Кой си пишеш ли? Тук ли чуваш? Пак моята спри. Чуваш ли това звук, бе, брат? Няма преди да се плаш. Абе, брат, не си правя тъшак. Добре,